И здравейте на всички! Аз съм Марти и днес играем първи епизод на Терария. Това е новия канал, в който ще снимаме. И така, само да ви кажа, че не съм се махнал от Next Generation България, но просто решихме да направим още един канал на Next Generation, в който ще са игрите за Android. Така че нека да почвам. Пици. Start game. Окръстим така. Така, аз не знам много как се играе Терария, но ще я разберем. Първите няколко епизода мисля да са късички, около 5-6 минутки. Нарочно искам да са така. И... Аре бе, пич. Добре, за Бога, как се играе тази игра. Винаги съм искал да знам как се играе Терария. Да съберем малко дръвце. Сигурно като Майнкрафт. Баткев. Не ме кефи тук да... Аха. Сигурно това трябва да го събера. Надолу. Навлекаш по-много. Упс. Хубаво местенце и тук се разположи. Разместете се, бе. След ще го сложим. Как се слага? Добре, сега как да го натисна, дами и господа? Не разбрах как се слага. Почнах да разберем. Съберем тук малко. Аз какво спра? Сигурно се шиба с него.
Охо, имаме си пещерка. Вижте ми какъв съм макъв. Добре, как се събира камък, бе? Добре, ще ме извинявате, ама ми трябва малко време да разбера тази игра. Просто буквално нещо не разбирам. Така, извинявам се за тая пауза, но така. То не беше пауза, аз без да искам. Явно съм цъкнал това за спиране на клипа. Но вижте какво направих тук що. Развалил съм си това като крафтен. Много е срам. О, вече знам как се цъка. Циганин, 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 циганин. Добре, това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. И ще се видим в следващия епизод на Терария. Ще почне поредица на FIFA 15 за Android. До скоро!